Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме втора част с нашите уроци и инструкции за диети и за спортно хранене. Намираме се в един доста хубав фитнес в студентски град с инструкторката по фитнес и специалистка по хранене Полина Петкова. Здравей за много години! Здрасти! Как изкара празниците? Много добре, хапнах си. Вече време за почивка от храненето. Хапнах и... Сега е време за сериозните работи. Така, след първият ни урок, който проведохме, така, каква беше реакцията в твоят сайт, който имаш за хранене и за диети? Реакцията беше и положителна и отрицателна, което е абсолютно нормално. Първото нещо, което искам да кажа е, че типичният културистичен хранителен режим няма нищо общо с режима за здравословно хранене. Това са две различни неща и ми се иска хората да ги разграничават. Аз доколкото разбрах, да. Да, не културистични. Доколкото разбрах, е така имало доста разговори, диалог, нали, в Фейсбук, че трябва, дали било правилно да се пие по една чаша вино или че може по повече, да. По колко пъти седмично, дай пълни обяснения. Ако човек иска да си пива и се чуди, нали, колко алкохол може да пие, повече от една чаша, когато целта ни е здраве и поддържане на едно балансирано тегло, не е желателно. Една чаша в седмицата. В седмицата един път можеш да си хапнеш или да пиеш каквото си пожелаш, няма никакъв проблем. Но в рамките на нормалното, нали? Да, ограничено. Естествено, колкото повече се ограничаваш, толкова по-бързо ще дойде резултата, ако целта ти е отслабване. Когато искаме да поддържаме обаче едно тегло, тогава вече може да се отпуснем малко повече. И до какъв извод така стигнахте с тези културисти, които те са на друг режим на хранене, както ти ми казвате, може да стават 3 часа през нощта и ядат? Точно така, те се хранят по много различен начин, който, това все пак са професионални състезатели, нормалните хора не се хранят по такъв начин, там храната е доста по-ограничена и като цяло нещата са различни. Това е истината и ние говорим за хората, които искат просто да поддържат едно здравословно тегло. За днес какво си ни приготвила? Днес ще обясня как трябва да се храним, ако целта ни е отслабване. Как трябва да се храним? Първо... След празниците, да. Те бяха долу много празници, че... Да, и изобщо, да, човек трябва да се научи да подрежда правилно храненията си. Желателно да има между 3 и 5 хранения, това се определя индивидуално. Храната трябва да е богата на белтъчини, да има месо, яйца, извара. Задължително трябва да се добавят зеленчуци, за да се усвоят по-добре зеленчуците, полезна мазнина. Много хора като чуят мазнина и се плашат, а няма от какво да се плашат. И като цяло това може и междинно хранене плод. Горе-долу като часове, как трябва да бъде храненето? Яденето по принцип трябва да е между 2-3 часа и половина. Вече разстоянието, да, между 2 яденета. Ако когато храненето е основно, трябва да е 2 часа, 2 и половина, 3. Когато е междинно, може да има 1 час разлика. Приемаме, че почваме в 8 часа сутринта първото ядене. Започваме първото ядене час и половина след като сме станали от сън. Закуската в никакъв случай никой да няма пропуска. Тя ни насища и като цяло е изключително важна за целия ни ден. И за организма като цяло. Примерно има хора, които сутрин не закусват. Те си забавят метаболизма, след това е по-вероятно като хапнат нещо да се залепи. И то затова има хора, които казват, нищо не ям по цял ден, защо имам проблеми с килограма. Това е причината. Забавят си метаболизма. Сутрин дори, както се казва, и 2 хапки да хапнеш, просто да тръгне метаболизма да работи. Трябва да нахраниш клетките, трябва да си сит, трябва да се чувстваш добре, да си тонизиран. И това е много важно. А какво трябва да закусваш? Може ли една мазна баничка или... Не, в никакъв случай. Мазната баничка може да ни накара да се почувстваме малко уморени. Освен това и на килограмите няма да ни се отрази добре. Сандвич с шунка, примерно? Да, предлагам. Не, сандвич с шунка също не. Хляба не е желателно, бяло в никакъв случай. Когато целта ни, нали, отслабване, аз препоръчвам един омлет, става за 10 минути, слагаш малко гарнитура, малко маслини, е идеална. А каква гарнитура? Кренвирши? Не, зеленчуци. Не, зеленчуци. Аз нарочно така те провокирам, за да отпаднат едните. Зеленчуци. Гарнитура, зеленчуци по избор. Домати, краставици, има различни варианти. Добре, освен омлет, какво друго може да се закусва? Може да се закусват много неща. Мляко с мюсли? Мюсли, да, но зависи от мюслито.
Да не е онова мюсли в фитнес с шоколадовите вътре, разни неща, да, които... Не, не, не. Добре, а чаша кафе? Чаша кафе може. Когато целта ни обаче е отслабване, желателно да не слагаме вътре добавки като мед, захар, захар в никакъв случай. Чисто кафе, горчиво. Чисто кафе, да, да. Да може да се разсъниш рано-рано. Така. Добре, следващото ядане трябва да е към 12. В колко часа стана? В 8. В 8, значи след около 2 часа, примерно. 2 часа и половина, 3. Да. Максимум 3 и половина. Тогава е междинно. Първо основно, след това е междинно. Може след 2 часа, може след един плод. Зависи, нали, това си е малко индивидуално според човека. И основното ядане в колко трябва да е? След междинното. Изчакваме час, час и половина, два, поне, може и три, нали, и вече започваме с обяда. Значи 12 и половина, един обяд. Да. Там какво ядеме? Трябва да е богата на белтъчни, месо, риба, яйца, извара и пак отново зеленчуците, които постоянно ги повтарям, но те са много важни за организма и няма как да ги изпуснаме. Това е третото хранене, четвъртото? Може да е като третото. И четвърто и трето да са едни. Ако в един час са обяд. Това са вълтъчни и вече имаме тук доста варианти. Риби, има доста видове риби. Месо, има много видове месо. И просто ще се разнообразява всеки път. О, добре. И в колко приключва? Вечерята. Зависи в колко часа си лягаш. Аз по принцип съветвам моите клиенти да не вечерят късно. Приемаме 11 часа лягане. Гледаш новините и лягаш. Вече 8 часа трябва да се приключи. Късно вечер е времето, когато организма прави своя естествен детокс, той се пречиства. Тогава се регенерират клетки, тъкани, възстановяват се. Отделно полезните вещества от храната, която е била приета по-рано, се усвояват. И като цяло метаболизма ни е по-бавен. Това не е време, в което ние трябва да ядем, по-скоро да спим. Късно вечер. Горе-долу колко литра вода е хубаво на ден да се пие? 2-3 литра поне. Хората не обичат да пият вода, но е желателно 2-3 литра вода. Ако трябва, започват с малко една чаша, после 2-3 и така постепенно. Айриан, хубаво ли да се пие? Млякото е малко спорен момент, защото в него има нишесте. Ако е домашно направено мляко, няма проблем. Кислото мляко си има доста ползи. Но ако е купено от магазина, по-умерено. Колко процента масленост? Сега тук вече има малко спор. Някои специалисти твърдят, че млякото, природа го е създала с по-висока масленост препаратите, които се слагат за да го обезмаслят, създават проблеми с килограмите, така че да е нещо умерено. Докато други смятат, че мазнините в млякото пречат на килограмите, така че това са две версии, които са различни и всеки сам трябва да прецени за себе си кое е по-разумното решение. Това го разбрахме. Естествено, другите уроци ще имаме много възможности за твои видове диети. Сега започваме с упражненията. Какви ще бъдат те? Днес съм подготвила упражнения за долна част, които смятам, че са интересни повече на женската ни аудитория. Ще тренираме четириглав бедрен мускул и седалище. Две упражнения са. Показвай ги. Показвам ги. Разновидност на клека. Чувам ли се? Разновидност на клека. Преди това искам да кажа, че хора, които имат проблеми с контузии в колена, в глезени или проблеми с тазобедрената става, не е желателно да правят това упражнение. Трябва да се консултират с специалист. Клековете, според мен, са упражнения, които трябва да присъстват винаги в тренировките за долна част. Важното тук е да държим гърба изправен. И при клякането колената да не влизат навътре. Това е често срещана грешка. Хубаво е да загреме преди това. Много е важно. 5-10 минути загрявка на велоергометър или на пътека. Може ходене или тичане под наклон. По-точно тичане или ходене под наклон. И тук дишането също е много важно. Вдишваме в горната част и издишваме, когато се... Значи вдишваме преди да слезем надолу и издишваме, когато вече се качваме нагоре. И следим колената. С колко килограмова гиричка? Ами аз в случая с 5. С 5 килограма... Така, това е първото упражнение. Това е първото упражнение, да. Хубаво е, ако човека
Първо да направи две серии загряващи с по 15 повторения. Преди работните серии. След това продължаваме нататък. Следващото упражнение ще е за седалището и за задно бедро също. Това смятам, че е важна част за всяка жена. Затова ви показвам тези упражнения. Гърба изправен. Краката трябва да са леко свити. И внимаваме с дишането. Първите две серии пак може да са загряващи. Като ако тренира начинаещ, тестите от началото трябва да са малки. Та второто с колко килограма беше? Не знам. 8, около 10. Като сложим и лоста. Да, всичко общо. Но за начинаещи в началото е хубаво да правят или с много малко тежест, или без, докато усвоят самото упражнение. Защото могат да се контузат. Добре, как да започнем от загрявката с, ти каза, вело аргометър? Да, 5-10 минути. Ние в фитнеса, в който се намираме, между другото има и стълби. Това е един доста интересен уред, който също може да загреме с него. Стълби? Отиди да ни покажеш къде са тези стълби. Трябва да подготвяме ставите, сухожилията, мускулите, за да няма контузии и като цяло потенциала на тялото го използваме на максимум, когато сме загрели. Сега. Добре, правим загрявка 5-10 минути. Аз не знам как се пуска уреда. Копчетата просто не реагират. Горе-долу, това е доста интересен. За пръв път виждам такъв уред. Ми добре. Поли, предлагам до тук да спрем с този наш втори урок и следващата седмица продължаваме с трети. Ти до тогава ще измислиш нови две-три упражнения за както за дамите, така и за мъжете. Добре. Благодаря ти и лека тренировка. Благодаря. Чао.